Кое е най-важното нещо, за да бъдеш успешен в музиката? Ами, ако кажа само талант, не е достатъчно. С толкова много коса ще направиш. По-скоро трябва много работа, много дисциплина и тогава се получава, защото има много, много, много музикални хора, но те не са успешни. Кажи ми нещо, което никой не знае за теб. Правя уникална лютеница. Да, цяла България иска от нея. Знам, цяла България знае за нея. Каква е истинската Ивана? О, такава каквато я виждате сега на сцената, само че в живота съм с по-удобни обувки, не съм на високи топчета. Кой е любимият ти български артист? Този, който умее да вкарва душа в работата си, дали той ще е артист, дали ще е певец, важното е да има душа и чувство. Супер! Телевизия или интернет? Значи, телевизията е нещо, което те прави много известен. Интернетът ти дава вечност. Аз мисля, че и двете неща са важни, но към момента все още за мен телевизията е по-важното място, което Фейсбук се признава. Или Инстаграм? Имайки предвид, че съм многословна, Фейсбук. Там мога да качвам постове дълги. Кой е най-големият ти гаф? На големи концерти да объркам града, в който се намирам. И да, случило се е верно. Абсолютно честно. Срам ме. Яко. Кое е любимото ти българско ТВ предаване? Категорично Гласа на България. Супер! Имаш ли ритуал преди да излезеш на сцената? По-скоро искам тишина и спокойствие за 5 минути. Това ми е ритуал, за да мога да се съсредоточа, да не бъркам градовете. Как си почиваш след натоварен график? Лягам да спя, изключвам телефона и не вдигам, може би, 1-2 дни. Кой е най-лудия слух, който си Пак чувал... съм отах, къде да вървя? Нищо. Кой е най-лудия слух, който си чувала за себе си? Преди ми казваха, че съм дебела, сега ми казват, че съм била анорексичка.